Здравейте, хора! Влизаме в тази страшничка болница. Тук сме с Ники. Айде, Ники! Ой, батко! Ой, тук ни трябва фенерът. Така да го извадя. Така, хора, тук е много мистериъс. Наистина, аз мисля, че може да падне нещо. Мен няма да падне, те тук не се състоят от тухли. Тук е цимент отгоре. Отгоре е цимент ли викаш? Според мен, да, погледни. Яко, яко. Не е тухло. Това значи, че сме безопасни. Хубава работа. Добре ми. И на комари. Ти си в изоставена сграда, какво очакваш? Не е интересно. Така, хора, да разгледаме тук всички стаички. Малко клошарски запаси. Къде има страшно лице? Да кажа, това лице не знам какво. Това някой си е взел боята за 15 секунди. Някакъв телефон номер. Айде. Аз мога да правя в запис. Да, това ще е яко. Та, хора, тук е доста интересно като цяло мястото. Ами, тук е пълно с стаички, хора. Да ви кажа. Тук виждаме рисунки и най-различни стаички и най-различни лайна. Тук има най-различни боклуци и стълби без парапет. Та, хора, на втория етаж сме. Това стълбище ми е малко трудно да му имам доверие. Дупка в стената. Електрическо табло, което е абсолютно празно. Кабели. Гледай, Ники, рядка находка. Кабели, които не са изтръгнати. Дупка в стената, там сигурно кенефчета. Много пясък тук има на пода. Доста пясък. Има на пода. Некои стола. Тук е заряд. Гледайте. Некви дрехи, които ста. Тук е пълно с дрехи. Тук още пълно с дрехи. И още. Много някакви драсканици. И града се вижда от тук, което е малко яко. И тая тераска, на която после мога да излезе да поразгледам. Ще е яко. Къде? Аз не виждам хора. Хора, Ники май е видял хора. Това халюцинации ли са? Аре, Ники. Ники, ти прегледай записа. Аз ще прегледам записа, хочу. Прегледай записа. Ако има нещо, слизаме веднага от тук, брат. Човек видя две черни фигури. Без очи са страшни фигури. Бра, некви... Ти си внушаваш, че има нещо тук. Единия беше самавел етай. Мале хора! Ако видите нещо, пишете долу, въпреки че ние ще преглеждаме. Въпреки че той сигурно в момента преглежда. Какво искаш да се скриваш, бе? Със сигурно съм чай. Хора, Ники иска се скрие. Чай, човек, видял с очи си. Да, това е. Сега чай.
Къде? Аз нося. Ето сега. Сега това съм аз. Сега ще отида насам и сега да видим. Сега виждаш ли? Сега. Дано са на записа. Кажи ми, че са на записа. Моля те, кажи ми. Сега трябва да видим дали са на записа. Аз не са напопаднали на записа. не мисля, че там има който и да било. А и май тях ги е страх от нас повече, отколкото от нас ни е страх от тях. Еми, да разделяме колкото се може по-бързо етажите и се чупираме, брат. Еми, аре да минем тука насам, да разгледаме всичко и се чупираме. Какво ще кажеш? Трябва винаги да сме поне двама. Един винаги, трябва поне един да се измъкне жив да разкаже историята. Бутилка, гитнах? Те бяха на долния етаж. Бяха и там. На долния етаж. Те етажите са едно върху друго, така наслагани като огледала. Да видим тук какво има. Щом толкова не ти се ходи на там. Тук някакви баня. Просто някакви бани, някакви... Тук някакви туалетни, някакви бани, брат. Гледай, асансьорна шахта. Ники, интересен факт, обаче... за такива асансьорни шахти, това не знам дали трябва да го казвам пред YouTube. Така. Айде, трябва да заснемем. Тази изоставена сграда, между другото, не знам, защо някои хора мислят, че в Банкя нямало абсолютно нищо. При положение, че в Банкя има доста изоставени сгради. Даже на нашата карта. По-голямата част са в Банкя. Първите ни клипове Банкя. Тук доста са изсували. Иначе самата стая пазна. Тук си е интересничко. Малко хора, тук е много зловещо. Чай тихо. Някой говори. Искаш да слезем долу и да направим мир с тия. Тя се жени май. Тя няма по-мир. Искаш ли да забравим какво докато настах? Отивай да слизаме да правим мир. Ма не дай да снимаш, че може... Не дай да снимаш, че има най-големия шанс да се агресират. Хора, ние сега се връщаме. Ох, мале хора, вижте тука, покрива. В хора, тук не минавам, тук се е разпаднало. Маники мисли, че има тук някакви хора, така че ние ще отидем да проучим. Ами хора, ние ще отидем да проучим. Ще пуснем да се чуваме гласово, ама не искаме да снимаме, защото може да ядосаме някакви хора, ако снимаме. Така че ще бъдем при вас след известно време. Хора, на мен оказа се, че това са просто някакви жени. Но изглежда странно да си правят инстаграм снимки на изоставена сграда. Има такива хора. Човек, те как се телепортираха? Как успяха? Те избягаха много бързо. Хора ми, сега ще снимаме нашите мнения. Айде. Ники, какво беше твоето мнение за тази изоставена болница в Банкя? Беше много интересно. В смисъл, аз никога не съм ходила на такава сграда. И намерихме хора, които изгледаха целите черни. А когато сега ги гледаме, просто са черни дрехи. Но защо с черни дрехи? Защото са имо! Може да ме помислите, че самото те все едно се телепортираха. Защото са имо!
Еми хора, моето мнение е, че тук е доста интересно и зловещо и трябва да се абонирате, за да видите повече такива готини места. Ние бяхме изоставени сгради с Петю. Чао от нас!